Здравейте с нови въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Николай Банчев се интересува от начина, по който преминава един състезателен уикенд в формулата, как е структурирано цялото събитие, кога феновете могат да преминат свободно през питлейна, да си вземат автографи и в крайна сметка да следят по-добре на живо едно цяло състезание от Формула 1. Значи, по принцип, ако човек иска да изживее напълно цялата тръпка от едно състезание от Формула 1, е добре да отиде на пистата още в четвъртък, когато традиционно са първите сесии за автографи. Зависи от състезанието. Състезания, които са с по-малко публика, като примерно над преварата в Бахрейн, в четвъртък след обяд, съвсем спокойно, опашката е много малка, може да достигне човек до всеки един от пилотите. Или в Сингапур, примерно, където те са в един хотел, раздават автографи, има достатъчно време всеки един фен дори да се снима със своя любим пилот и така нататък. На други писти просто става страхотна тъпканица в следобедния час в четвъртък, преди да започне. Това казвам всичко за тази година, защото до година четвъртъка изчезва. Само в петък ще започва цялата програма. Но от 2020 година все още формата на състезателния уикенд ще е горе-долу този, за който говорим. И тези сесии за автографи съществуват. Има различни варианти обаче. Има сесии за автографи, които са само с отбори, с пилоти на даден отбор, които излизат един след друг. Човек може да стои отвънка и да изчака, за да се появят всички, да се опита да вземе автограф от всеки един от тях. Това е деня четвърта, когато пистата все още в така една най-малка част от времето отворена, също може да се разходи всеки зрител, който притежава билет за целия уикенд, да мине и през пита. Не през цялото време, защото вече излизат колите за сигурност, които започват замерванията на сензорите, темпото и така нататък и така нататък. Така че четвъртък обаче е един ден, в който има много възможности. Петък по същия начин вече зависи от цената на билета и от самия формат на уикенда, от това колко съпътстващи състезания има, защото в паузите между двете тренировки също се провеждат тренировки на други серии, на някои състезания. Други състезания има свободно време, примерно в петък по обяд, което може да се използва за влизане в пита на публиката. Събота също. Събота преди квалификацията, един час обикновено. Квалификацията условно започва в 1 часа или в 2 часа, зависи там от точно конкретния времеви график. И един час преди това не само хората от Падо Куба, но тези с по-скъпите билети също могат да бъдат на самата писта. Наистина зависи много от това кой какъв пакет си е купил за уикенда. Някой, ако разполага с достатъчно средства, може да си вземе и пакет с возене от страна на някои от пилотите на тези спортни автомобили, нещо, което се прави късно вечер. И вариантите са различни, но опция, ако билета все пак е много така ефтин или само за даден от ден от дните, е да се чака на някои входовете, но там гаранция, че някой може да се добере до пилотите, практически не съществува. Но все пак, просто конкретната писта и конкретния уикенд имат своята специфика. Примерно в Монако има два входа реално. Към Падока всички пилоти, всички шефове на отбори минават през тях. Ако човек стои там, трябва просто да има някакъв начин да стигне до самите входове и да чака, ако иска специално да си вземе автограф. В Австрия по същия начин качването и излизането на пилотите през централния вход е една опция, една възможност. Там се минава през едни шпалир от хора, където е възможно също да има някакъв контакт, но действително трябва конкретно уикенд за уикенд да се потърси информация, да се види целият график, за да може човек да има оптимални възможности да стигне до пистата, да гледа най-много събития на пистата, плюс самото
участие на пилотите от Формула 1, при състезания от Формула 2, тази година ще има от дамската формула съпътстващи състезания, Porsche Cup и така нататък. Един уикенд би могъл да бъде уплътнен от човек, който обича да гледа състезания от буквално от сутринта, когато често пъти рано сутрин, примерно, състезания от Формула 3. Те са много интересни с младите надежди, които след това стигат и до Формула 1. Така че зависи от мястото, на което успее всеки да се позиционира. Или ако условията, примерно, в една палатка, пак се връщам към Австрия или към някое друго такова по-класическо състезание на СПА също, примерно са добри. От сутринта до вечерта има какво да се случва и да бъде интересно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.